приятели, днес ще играем криница вътре в къщата. Ай, Алекс, брои до 30. Окей, тръгваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Идвам! Той май, че е влезнал тук. Алекс, като влизаш вътре, се събувате. Добре. Събува се. Сега. Чакайте. Майче се изкрил тук. Не знам. Тук сигурно е влезнал. Събува се и затваряш вратите. Добре. Ох, майко. Коко, къде си? Русалко! Русалко! Къде си? Каштурка! Не. Вижте, той се е направил тук една къщичка. Сега влизаме и тук. Да видим. Тук ли е или не? И майче се е скрил тук някъде. Ама на много скрито място. Той майче е горе. Коко, къде си? Къде си? Той е на втория етаж. Не, може да е в тоалетната. Чакай да... Добре. И я да видим сега, ти тук ли си? Алекс, тук няма да отваря. Добре. Сега. Гардероба не искам да го отваряте. Добре. Сега предполагам, че е на втория етаж. Не знам, ти си знаеш. Не знам, търси. Сигурно. Не знам, моите очи търси. Русалко. Той е на втория етаж. Не знам, Алекс. Къде си е качил? Събува се влизаш. Къде си е скрил джапанките? Алекс, Да? събува се влизаш. Да. Ехо! Знам, че си тука. Не си можал да ми избягаш. Знам, че си тука. Вече те намерих. Видях ти джапанките къде са. Видях ги, не съм сляп. Ку-ку. Добре, той ме намери. Отивам да жума. Чао. Аз съм тук на втория етаж. Къде те намери, бе? Там бе моко. Тата, усе скри, не знам да си случва. Не знам да отиде. Мокни. Слушай се. Гардероба не се влиза. Добре, бе. Почвам да бъда, приятели. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тръгвам да го търся, приятели. Знам само, че е на втория етаж. Нищо друго не знам. Буквално той ми каза, че е на втория етаж. Аз му казвам, добре. Буквално тук всичките места ги знам. Има много добри места. Дето, може да не ги знам. Ехо, знам, че си тука. По-намерен, казваме, приятели. Що ме тук някъде? Знам всички места. Абсолютно всички места ги знам тук. Така че, да си беше избрал да си на първия етаж, Алекс. Видяхте. Намерих го, приятели. Буквално за една... Няма и за една минута го намерих, да ви кажа. Добър съм си и това е.
Ето ме и мене. Ти вземи Намерен и сега аз стигам да броя долу. Както предполагам и той ще се скрие тук. Аз съм бос. Ама няма, аз съм бос. Ето го. И сега... Чао, приятели, до след малко. Пожелайте ми късмет долу в коментарите. Не! Сега отивам да жума и познахме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тръгвам! Хора, сега тръгваме да видим къде е. Коко. Ама той майче се изкрил някъде. Добре. Чакайте, тук има едно складче, каквото мирише. Много хубаво. Ама да не е вкъщичка. Няма ли го там, бе? Не. Както видях, ама тук може да... Гардеон и отваряте. Добре. Там не иска. Той майче избяга от... Чакайте. Тука. Вече. Не. Няма го. Да не се сварява е тука. Пъпшино. Хора, намерих го. Ето го. Бати. Коментарите кой? Какво станава, намери се? Да. Къде е баталко? Аре, окри секунди. Приятели, тръгвам да жума. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тръгвам да го търся, приятели! Този път ще го намеря, както винаги. Мисля, че тръгна нагоре, на втория етаж 100%. Не знам, че нагоре. Може долу. Така си мисля. Пак съм на втория етаж. Със сигурност е тук. Мисля, че е тук. Аз му казах, че тук ги знам всичките места. Той пак се е скрил тук. И пак си тук някъде. О, знам къде си. Пак беше на същото място. Това е най-тъпото място, хора. Той не знам направо. Не знам. Аз съм прималко и там да съм ушъл на то. Той не може да играе криница, казвам ми го. Ето. Здрасти. Аре, взимай камерата, кой вика здрасти. Хора. Аре, отивай. Аз отивам да броя. А той има да бери за Богом. Приятели, късмет долу в коментарите. Напишете ми. Напишете. Мъкни. Хора, сега напишете според вас кой ще спечели в коментарите, моля ви се. И сега почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Влизаме! Хора, влизаме на втория етаж. И сега той ще се е скрил
вече в тази стая. Предполагам. Не, другите са. Другите. Да не си скрива тук. И сега. Моментът на истината. Тук е. Край. Колко намерен си? Намерен си? Намерен си? Не. Абе, то къде се скрива вътре? За вратата. Не. Да не си се скрил някъде. Ей тук. А къде си се скрил, бе? What? Ту се скрил някъде. What? What the fuck? Хора, той се е скрил някъде на някое яко място, което няма, на което няма да го намеря. Да не се е скрил зад перец. Това значи, хора, той някъде тук се е скрил. Обаче, аз не мога да го намеря. Не си в гардероба. Хора, официално той се скрил на най-перфектното място. Да не си се скрил вътре, бе. И да си се затрупал. Не. Кой струпа? Намерен си. Хора. Той буквално някъде тук се е изкрил и ме дедне. Къде съм? Буквално той някъде се е изкрил. Да не би да е под леглото и тук да се е смушил. Да не е тук зад вратата. Не? What? Къде си, бе? Човек, ти къде си се скрил, бе? Не, се предам. What the? Тут? Къде се е скрил, бе? Не. Не, той се е скрил прекалено добре. Понякак. Какво е това местенце? За обувчици? Не. Странно. Къде ли може да се е скрил? Предавам се! What? What the fuck? Хора, ето го! Аз не мога да изляза, бе. Аз не мога да изляза. Хора, той се... Буквално се беше скрил. Буквално той минаваше през мене и не ме видя. И буквално тропнах на радиатора и той пак не ме видя. Ти там как се скъс? Това е най-доброто място. Аз ви казвам, аз ги знам тук всичките яки места. Знам ги всичките яки места. Никой няма да ме намери тук. Никой. Какво ще кажеш, а? Добър ли съм? Какво ще кажеш? Не! Не съм добър, значи. Вижте го как против е мен, а пък не можа да ме намери на не знам направо. Аз само се шегувам, че... Про ли съм? Кажи ми, а? Добре, отивам да жума. Кой се крие на първия етаж? Ние само тук се крием. Аз вече се крия на първия етаж. Отивам на първия етаж. Тук ги знам всичките места. Той пак не ме слуша, ама каквото и да е. Щом иска да го хвана. Идвал, моля се. Идвал, представате ли си? Най-накрая каза, че съм про.
Призна си го. Почвам да броя. И Алекс броим до 30, а не до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Готов или не? Идвам, тръгнах да го търся, приятели. Казах му да учим на първи етаж. И мисля, че ме е послушал. Със сигурност ме е послушал. Добре, нали къде си, Алекс? Под масата ли си? Нямата. Тук. Значи, тук ли са замрели някъде? Значи, той е в другата стая, хора. Видя го, намери го. Майко, нямаше една минута. Аз съм пълно про, казвам ми го. Аз съм пълно про. What the fuck? Аз го разбих, хора. Аз го разбих. Дайте палец нагоре за колко прохиля. Няма. Хора, сега трябва отново да броя. И сега Няма да броиш тук. Отиваш там отвънка. What the fuck? И броиш до 30, не до 20. Айде, вече сме до 20. Не до 30 сме. Не до 20. До 30 сме. Добре, айде, пътеките. Ей, тук ще броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Идвам. Тук съм, Коко. Вече влезна. Значи, от тук си. Тука тръгвам. Чакайте да светнем. Не, няма. Подозирам, че си е в скривалището. Подозирам така, че... Не. Ама в килера вече е... Тук ли си, бе? Хора, вече знам къде е. 100%! Вече знам. Тоалетната. Не. Хора, той някъде се е скрил. Може би тук някъде. И сега моментът на истината. Само да се е скрил... не. Не е момент на истината, ама той сигурно сега се е скрил някъде, където... Не! What the... Ама то не е позволено да ходи това отвънка. Тук ли? Не. Хора, аз не мога да го намеря, хора! Да не би тук да е. What? Не, той се е скрил някъде отвънка. Хора, той се е скрил сигурно някъде отвънка. What? Да не се скрил тук, бе. Калуянски. Пак нямаше да го намериш. Пак нямаше да го намери. Пак нямаше да го намери. Намерихте! Айде къш отвънка. Не може да играеш криница. Лайк нагоре, приятели, за колко про 1000. Само колко про 1000. Моя приятел си мисли, че е про, но не е про. Аз съм прото. Може да ми пишете кой е прото долу в коментарите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Готов или не? Идвам! Тръгнах да го търся, приятели. Той е на първия етаж. Пак ще го намеря, казвам ви, пак ще го намеря. Ако не го намеря, не знам. Ще проверя моето гениално място. Къде ми си вратата, бе? Ще проверя в шкафа да не. Моята стая. Няма го там. Добре, той може да е някъде тук в тази стая. Не. Той е... Знам в коя стая е той. Тук да не си... Не, нямате. Тук си някъде, Алекс. Видяхте? Ето го, приятели. Хора, аз го пребивам. Пребивам го, казвам ви. Пребивам го. Палец нагоре, палец нагоре. Заповядайте камерата. Аз се откажа вече от това видео. Хора, той ма победи вече. Аз вече се... Предавам се. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, идвам! Ария, пим, пем, пем, пем. Коко, ти си под масата. Колко под масата си? Видяхте? Ехо, под масата си, бе! Добре. Хора, намерихме го, той беше под масата, ето го. Хора, аз буквално Отивам да жума аз. Чао, не ми трябваш. Той ти не ми трябваш. Айде, пътеки ти! Не стига, че нямаше един такова. Приятели, той не може да играе. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Готов или не? Идвам. Приятели, аз тръгнах да го търся вече. Да видим къде си. Добре, нямате под масата. Миналия път беше тук, пак те няма. Нямате и тук те няма. Окей, тръгвам към другите стаи. Тук не се вижда малко, но ще пуснем лампата и се вижда. Няма го в тоалетната, шкафа ли си? Това малко отва... Видяхте? Намери го! Хора! Yes! What the fuck? Yes! Палец нагоре за колко прохиля. Не. И да се абонирате с камбанката, да не забравяйте. Здрасти, хора. Сега... Алекс, ти да не ми обичаш канала, да ми викаш не палец нагоре. Моля ви се, оставете един палец нагоре. Един лайк задължително за неговия канал. И да се абонирате с камбанката за колко про 1000. И сега започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
26, 27, 28, 29, 30. Тръгваме! И сега ще го намериме. Ама да не се знае къде е. Дали е вътре? Да, вътре. 100%. Хора, той е вътре. В тази врата си беше отворена. Предполагам, че и в една стая, която аз... Да не се е скрил тук в гардероб? Не. Тук е вече. Буквално? Банята си! Кабината си! Ето го! Официално го намерих, хора. Ето го, беше в душ кабината. Той буквално беше отворена вратата, ти си я затворил. То си личи дори, бе. Приятели, аз тръгвам. Чао, не ми трябваш. И ти не ми трябваш. Айде! Приятели, този почна да ме дразни вече, казвам ви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Готов или не? Идвам! Аз тръгнах да го търся. Буквално видях някой. Или беше баба ми, или беше Алекс. И кой беше? Не, баба ми е била. В шкафа ли си, Алекс? В шкафа, миналия път беше тук, сега те няма. Ако си тук, имате. Добре. Преминаваме към другите стаи, защото трябва да е някъде тук, хора. Ако не е в тази стая, не знам къде е. What? Къде е, бе? Щом го няма тук, къде е тогава? Може и да се откажа, но не още. Да не си някъде в душ кабината. Няма те тук. Ето, къде си, бе? А си го виждала някъде? Не. Видя го! Намери го! Намери го! Намери го, хора! Ти ще се предадеш. Намери го, хора! Ето го! Здрасти, хора. Намери го пак! Колко ще отиш, ще правя камерата? Айде. Хора, аз си тръгвам от тук. Отиваме. Хора, напишете кой според вас ще спечели. Аз или Коко? Я не играм за спечело, не бе. Да. Напишете в коментарите според вас. И сега почваме, излизаме и почваме да броиме. И сега 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, влизам! Хора, влезнахме. Аз буквално вече знам колко, къде се е скрил. Той някъде тук е, ама в другите стаи. На първия етаж. Обаче се е скрил в други стаи. Не в душ кабината, предполагам, ама може същото място. Не, тук го няма. Разбраме, че тук го няма. Банят е 100%. Ата.
отваряйте гардероба, няма да е в къщичка. Добре. Няма да го съсипим сега гардероба. Добре. Къде може да е? Не. Къде се скрил? Каширал. Не е честно. Аз ще тъмън да спирам лампата от начало. Честно е, честно е. Добре. Хора, той беше тук в един килер и сега той Нямаше да ме намери. Буквално ми беше пусната лампата за това. Сега Почвам да броя вече. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Готов или не? Идвам! Тръгвам да го търся. Ще да падна. Няма нищо. не Килера. Няма го в килера. Гардероба не може да се крие. В кинефа няма го тук. С вратата го няма. Добре. Так ли си с... Добре, няма го тук. Знам къде е. Веднага знам къде е. Ще го намеря. Вот. Това. Знам, че си тук някъде. Видях го. По-той под масата. Ето го, вижте. Yes! Как ме видя, бе? Още 30 минути останаха. Видеото. И един час. Трябва да е един час. Айде, приятели, той ще те брои. Няма до един час ще бъде. Повръщаме се. Повръщаме се. Добре, приятели, чао. Той нещо му са гадило и не иска да снимаме повече. Така че щеше да е един час видеото, но заради Алекс, защото му се е повръщал, няма да е един час. Другото видео ви обещавам, че ще бъде един час. Чао, приятели!